Какво става, дружки? Така, най-вероятно ще се питате много questions. Как да фъксам в някакъв фитнес в момента, в който... What? Тук има някакви документи. Най-вероятно ще се питате. Най-вероятно дори няма ще се питате, вие най-вероятно се пипате. В смисъл, най-вероятно... Let's be honest. Най-вероятно се питате, Филипе, как да фъкси в фитнес, в който няма абсолютно жива душа? Истината е, че го купих. Просто в момента съм в един фитнес, който е денонощен. В този фитнес можеш да дойдеш през нощта. И сега всички в коментарите искам да напишете какъв уро, такъв тапак, какъв гей. Олигофрен съм наистина, за да дойда през нощта в 1 часа. Да, в момента... Чакайте. Да, в момента е 1 часа. Но това акшен няма абсолютно никакво значение, понеже сме тук, за да хитнем малко гърда, малко трицепс, малко рамо, малко кур. И да, нека направо започваме. В смисъл, не просто е така съм дал 15 лева за тук, за да дойда в момента в 1 часа. Трябва да снимаме един good quality workout. Сега си отивам да си взема статива, отивам да си взема и шибаната бутилка. Дизайн, W дизайн, наистина. Сега вече като съм загрял както трябва, почваме лежанка. Както казах, имаме гърди, трицепс, рамо и... Наистина много е странно в фитнес да си и да няма музика, нищо абсолютно не се чува. В смисъл просто тишина. Ако сте шизофреник, някакво супер по айляче, някакво... Слагаме 70 и очакваме да ни го натресе. Слагаме 80 направо. Ще се питате къде да фък толкова време бях, къде... Защо не снимах през цялото това време? Някакво не е имало видео от 3 седмици някъде. Но къде също бях толкова много време? Толкова много време бях болен. Останалото време просто ме мързеше да го направя това видео, затова съм всеки грама. Как по масло е майка му да ебава. 80 кг. За 5 повторения. Топа. Окей, следващото упражнение. Incline chest. Максаутвам дъмбелите тук за гърди. Тук максимум е 30 кг.
Майка му да еба. Това е плюс. Това е плюс, че че когато си сам в фитнеса можеш каквото си искаш да вършиш. Условно на майка въртленци. В момента никой нищо не може да направи. Ще гледам по-бързо да свърши тази тренировка и отивам да спа. Отивам да спа, майка му. Не, Фурил, може да е 2 часа, обаче наистина кога? Кога ще имаш баскетболна топка в фитнеса, маняк? Ма не, Фурил, някакво. Кога ще мога да направя това нещо? В фитнеса. Оу! Следващото упражнение е пеперутка. Пеперутка. Тоест пекдек. Само гейовете му казват пеперутка, брат. Actually, никой не му казва пеперутка, обаче. Бах, много ми е странно, че съм единствено до фитнеса, маляк. Наистина. Як си депресиращо, бе? Hell no, bro, no way, вече. Верно ли го направих това да пич? Чак го изтрия. Следващата мускулна група, която тренираме. Пенис. Всъщност трицепс. Ще правим трицепс сега. О, брат, какво правя в 2 часа на фитнес? Кажете ми, наистина не мога да разбира. Най-вероятно още нещо за трицепс ще направя. Нещо за рамо. Нещо за хуй. Но много ме мързи, тъй като там няма часовник. Там няма часовник, майка му да е. Тъй като не познавам часа, но е някъде към 3 часа през нощта. Само ще хитна леко рамо още и ще си хода. Нито си довърших трицепса, нито направих рамото. Това е мъжка дума, наистина. Абсолютен нега. Окей, хора, мисля това да е за това видео. Сега отивам. Най-вероятно ще изкъпа. Ще си легна. Ще си лягам. И да, това мисля да е за това видео. Направихме една бърза тренировчица. Все пак, ако ви е харесало това видео, лайк, subscribe и share. Най-добре от трите, всичко да направите. И лайк, и subscribe, и share, всичкото да го направите. Благодаря, че гледахте това видео. Абонирайте се и до следващия път. Чао, чао! Чао, Визайн. Чао, Визайн.